Ya quedé. Po bardzo ten sobie. Ej, dawaj, co tu możesz dać? Proszę, dawaj. Dawaj, daj, zbieraj. Tu powie, aż po tej. Коте, айде мини пред мен и карай на където искаш, аз съм след теб, защото в момента... Thank you.
където кажеш, се движи напред, да не си дома. Точно пред очите ни да се движим по него. Къде се...